Добър ден, драги зрители и приятели на Алтернативата. Днес водя аз, казвам се Илиян Василев, и с помощта на моите гости ще ви помогнем да се ориентирате в бързо протичащите събития и някои не толкова актуални събития, но важни с дългосрочни последствия. Продължаваме с поредицата за качествената храна, развитото селско стопанство и днес трябваше да направим и връзката с здравето. Гости по темата са традиционният ни партньор Филип Харманджиев, той е партньор в тази цялата поредица, предприемач, иноватор в сферата на селското стопанство и винопроизводството. Трябваше тук да бъде един мой много добър познат и един от най-добрите гастроентеролози и онколози в София, доктор Светослав Саджаклиев, но той ми звънна преди буквално 20 минути, че е викнат в спешна операция. Както знаете, лекарите винаги имат по-важни причини, отколкото да се явят в това студио. Аз много съжалявам, разбира се, защото тази връзка беше важна, но ще го поканя пак и ще продължим по-нататък. След това с Васко Чакъров ще анализираме темата Лукойл, дерогация и собственост в частта, която касае и нас всички зрители, като потребители на горива и данъкоплатци. В началото обаче ще направя свой коментар. Той е заглавен за кого бият камбаните сред българския политически елит. Започвам с традиционната, но никак не дежурна благодарност към всеки един от вас, който подкрепя Алтернативата по всеки възможен начин, като дарява, като споделя, като се абонира, като допринася с активно участие, подсказва теми, прави коментари. Вече 3,5 години продължаваме да излизаме в ефир и това се дължи само и единствено на вас. Тук искам да благодаря и на екипа на студиото, от което излъчваме, на екипа на самото предаване, на водещите, защото нито един от тях не участва тук със съзнанието, че ще получава някакви ползи или пари. Истинският смисъл на думата, това е апостолска работа. Гледате ни в страницата в Facebook, канала ни в YouTube, Алтернативата БГ, по регионалните телевизии ETV, която се излъчва в Хасково и Кърджали, ТВ Стара Загора, Пловдивската обществена телевизия, този списък ще го разширяваме съвсем скоро време. Слушате ни по Дарик Радио и подкаста в Spotify. Започваме след малко с моя коментар и първите гости. Моля ви, задавайте въпроси. Никога и никой не може да бъде като Милен Цветков, но се чувствам задължен в негова памет да питам зрителите, както той правеше. Питайте и ще ви се отговори. Днес ще направя кратък коментар по темата за кого бият камбаните. Започвам коментара. Очевидно е, че в ход процес на преструктуриране на българското политическо пространство и като че ли този процес е най-видим в метаморфозите, които търпи Движението за права и свободи. И не само там, има и в другите партии. Те процеси са фундаментални и касаят и другите. Какво обуславя обаче новия етап в биенето на камбаните? Ситуацията е като в средата на 90-те години. Отборите се прегрупират, за да могат да изведат битката до ново ниво и в новите условия да спечелят. Всъщност поколението на Борисов си отива. Залозите остават възможни, най-високи отново властта и достъпа до публични средства. Защо мисля така? Следете това, което става в ДПС. Идването на Пеевски на власт по един доста системен, необратим и в много отношения триумфален начин. За разлика от другите големи играчи в задкулисието, той е най-младото лице. Той е най-младият политик и за него Доган не случайно го нарича феномен. И от това как ще се развие като проект ДПС под негово ръководство, как той ще успее да маневрира и смени облика на тази партия, като я позиционира във вътрешен план и основно в международен, ще зависи много за бъдещето на България. Защо е важно това? Първо, ако ДПС смени профила си от етническа партия на либерална или някаква друга, това ще означава, че партията излиза от етническата си специфика, а тази специфика и даваше сигурност на представителност във властта, но отреждаше заедно с това и ролята на миноритарен партньор, на по-малък играч. Да, трети, четвърти, важен, но все пак новото амплуа на лидера Пеевски,
като трансформатор и реформатор на ДПС е това, че той вече има амбициите да стане мажоритарен играч. До този момент поста на премиер беше извън обхвата на възможните постове за всеки политик в ДПС. Но с идването на власт на Пеевски, очевидно вече това няма да бъде така. За целта обаче ДПС трябва да увеличи собствената си тежест, а това може да стане само за сметка на влиянието на други партии от нейната черга. Най-вероятно става думи за партии като ГЕРБ, ИТН и, разбира се, евроатлантическите партии. Какво може да предложи на избирателя в този процес Пеевски? Всъщност не само на избирателя, той трябва да предложи и на външнополитическите партньори. Основната стока, която той може да предложи, са радикални евроатлантически декларации, по-малко измериме като ефект и последствия действия в тази насока и, разбира се, по-опитомен и цивилизован вариант на модела олигархично-корупционния, който управляваше България. Но новото, което е важно, че той е новия силен играч, който води процесите и основно цел на неговата нова политика ще бъде симбиозата между ГЕРБ и ДПС. И в този момент Пеевски увеличава своето влияние в ГЕРБ. Има депутати, които сам е поставил. Не случайно се говори за Д2, човекът на Пеевски в ГЕРБ основно е Делян Добрев, но не само той. Пеевски е в много добри отношения с други топ политици в ГЕРБ. Изглежда, че само така, само чака уморения вече от лидерство Борисов да сдаде властта и да се оттегли като Доган в почетна функция. Проектът Пеевски е следващия голям проект на задкулисието след проекта Борисов. И затова се лансира през всички възможни средства и по всяка възможен начин. Как може да реагират демократичните сили? Не съм уверен дали те анализират в дълбочина всички възможни процеси, но да започнем процеса на публичен анализ. Самата трансформация на ДПС от етническа в общобългарска партия няма да мине без сътресение. Какъвто и властови финансов ресурс да има Пеевски, който той може да предложи да опитоми ДПС и да бъде избран за лидер, той не е безграничен. Пеевски не е долюбван в средите на ДПС, но и в Турция. Затова е твърде възможно настаняването му начело на ДПС да стимулира центробежни процеси и тенденции, да стимулира също така и по-радикални версии на етническа партия или крила радикални в рамките на ДПС. Каквото и да си говорим, ДПС успя в миналото да контролира и опитоми опитите за проникване у нас на по-радикални версии на ислямския фундаментализъм. Не е сигурно дали Пеевски ще успее да продължи тази линия. И тук е възможността на демократичните партии, което е и се гради върху тяхната особеност слабост, но те могат да противодействат на тези процеси, а да не бъдат просто зрители. И това е да отворят вратите си за представители на етническите турци и на другите малцинства, но не просто фасадно и декларативно, а като дадат видим израз и определят и изберат в ръководството хора с турски фамилии, които действително имат тежест при вземането на решение. Само така може да се отнеме монопола на Пеевски върху политическите реформи и трансформации в България. Това беше моят коментар, а след малко продължаваме с Филип Харманджиев. Добър ден, казвам на Филип Харманджиев. Пак съжалявам, че го няма доктор Саджаклиев, защото идеята беше да си говорим за последствията от трансформацията на от храните, да. Храненето, метаболизма, влиянието върху микробиомата и след това от твоя път той да даде съответно неговото мнение. Ако искаш да си спестим тази, да отместим тази тема за следващия път с него, а сега след този коментар за ДПС, аз имам един въпрос към теб.
Опа! И той... Ето, и той... виждате ли какъв е Филип? Аз съм го поганил и той като възпитан човек би трябвало да, нали, аз съм домакин, той, нали, да каже, ето сега ще те оставят те да водиш. Но обаче той взе властта на водиш като Пеевски в ДПС и нещата вече са съвършено да. Други. Слушам те с най-голямо удоволствие. Защо политиците не се интересуват от земеделие, като изключим ДПС и частично ГЕРБ? Отговаряй. Не, аз нямам представа. Аз, за мен това е... Земеделието е лишено от политическо представителство и всъщност нашите представители или са едни много кресливи професионални организации, които единството, което ги занимава е как да дърпат субсидията към себе си. Овцевъдите дърпат от краварите или лозарите дърпат. То, нали, от... Това е и темата на сега, текущите протести, нали? Разбира се, да. Да. Но всъщност няма политически представител от някой от партиите, която да прави политика, да казва къде да отиде кораба. И това го няма и в ППДБ. Там няма категорично никакъв... няма. Значи максимума. Ето, значи нямаме, които... значи след турците нямат никаква политика и никва да имаше един Емин, който го нарочиха като голям нали, престъпник за това, че е работил в Пирогов. И, нали, той беше съветник на министър Такарев. Да. Нали, общо взето нямат никакви. И сега пък и нямат в такива критични важни области. Точно като така. Земеделието. Точно така. И всъщност няма земеделска политика в България. Това ми е тезата. Има политика как да се усвоят някакви средства. И сега още до битката е, че те, които протестират, искат да се запазят субсидиите на... Не, те искат големите да имат същите субсидии като малките. Това е основната част на искането на този процес. Това е дали до сега е била така на системата? Субсидиите са на площата на животно? Тъй като има така нарече модуларни ставки, които са... Обясни го популярно за невежите. Модуларната ставка е пропорционална ставка. Колко си по-малък, толкова ти по-висока ставката. Ага. Тоест, на малко стадо крави плащаш 50, на голямо стадо крави плащаш 30 на глава. И всъщност това не искат да искат да се промени, искат всички, независимо дали имаш 1000 крави или 2000 крави или 30 крави, да имаш една и съща субсидия на глава. Аналогично на субсидиите за площ, тъй като там и дребния и едрия взимат една и съща. Там също има намаляване в зависимост от размерите на стопанствата. Но там пък много лесно се раздребняват стопанствата и се фърлят на някакви поставени лица и пак се взима максималната ставка. Обаче, ето пак се заговорихме с теб за земеделие и пак говорим за субсидия. Не, което говорим, е тъжно. Не говорим за земеделие, не говорим за политики, не говорим за, да. За това какво ще произвежда България. Това ще обясняваш това, че ППДБ, примерно в тази област нямат нито един изявен говорител в областта на земеделието, нямат и такива политики, които да кажат хората и те, които са протестиращи, примерно да кажат да, ние имаме решение, което ще се развие. И след това, знаеш какво става? Ето сега говорят, че той министър Вътев не бил на ППДБ. Не е на ППДБ. Да, но част от проблема е, че няма изявена фигура в ППДБ, която да стане министър. То това е... Да, но той обратното може да се каже, ако една зона, една сфера от живота е изцяло превзета от ДПС и от частично от ГЕРБ, там просто никой няма интерес да отива в другите партии, защото те са с неразвита... Неразвита структура, ако щеш и клиентска структура, за да може да развиете тази част от политиките си. Отделно те самите пък не искат въобще да създават политики в тази област, пък за да могат обратното да привлекат. Нали, ако се занимаваме с политика и си сложим зачката, че сме политици, ние и особено, ако искаме да управляваме България, нали, а това означава, че освен София, ще трябва да имаме да проектираме своето влияние и присъствие и в регионите, и в селата. Т.е. трябва да имаме послание към тези хора. Да. Трябва да имаме хората, които да го изнесат това послание.
и топето или ината на политиците да го стоят въпреки конюнктурите. Защото никой няма да им осигури нали, така, да отстъпят. ГЕРБ и ДПС да отстъпат тези позиции, да кажат, моля ви, заповядайте, вземете ги. Няма как да стане. Да, да. Всъщност, аз много ми е интересно, ако махнем, всъщност те нямат, ППДБ нямат индустриална политика. Нали, това го няма. Имаме екологична и климатична, това е понеже свързано с модерно взаимоотношение с Европейския съюз, защото това е тема, която няма как да бъде. Има тук там енергийна и климатична политика. Сега не, тя е напълна. Вероятно имат и в областта на здравеопазването някои представители, там нали, в традиции има това интелигенцията. Градските неща са адресирани. Да. Но селските неща не са адресирани. И това е... Всъщност, може би тръгва от там, че селото е така демонизирано, веднъж е кретинизирано, значи няма друг език, в който селянин да бъде обида. О, да. О, да. И това е, за мен е част от сталинизацията на България. Обръщането е на една селска държава, на едни хора, които са напълно самостоятелни и самодостатъчни. 88% от населението на България 44-та година е било селско. Не, да не плачем по плоскости. Не, аз говоря за това, че... Говоря, че и сега няма развита държава, която да няма здраво земеделие. И това е толкова високи технологии и това е изобщо пред, че било изостанало си. Глупости на търкалет. Това е също така. Трябва да почнем да разбираме, че това е част от националната сигурност. Защото първо земеделието ти дава здравето на нацията. Е, за това, което искахме да говорим и говорим вече някакво предаване. Точно така. И всъщност, ако нямаш активно отношение към земеделието, ти нямаш активно отношение към здравеопазването на нацията. Висока смъртност и ниска продължителност. И просто аз понякога се плаша, като застана пред някое училище и виждам първо кондицията на децата, които излизат от това училище, и второ виждам какво се хранят около това училище. И то е изцяло пици на парче и всякакви тестени и така нататък, коли, моли и прочие. Искам да ти кажа, минали път беше много готино предаването, защото по твоя препоръка поканих един от производителите на зърна и на таспелтата, тази, която е високоглутиновата. И те казаха... Таспелта е с високоглутин. Нали, той разказа цялата история на това, на тази те митове около глутена, нали, че глутена бил много опасен, че не знам си какво. Okay. Но там разказа невероятни неща за това, че говорихме за хлебната пшеница, по което България преди не знам си колко години е била лидер в Европа, а сега хляба ни го правят от фуражна пшеница. Така. И за да го направят за качество, нали, да стане, те му блъскат изкуствен глутен. И той изкуственият глутен, и затова беше онколога трябваше да присъства. Той не може да се усвои от организма. И той става шлака и се превърна в отпадък. И той отпадък оттам генерира токсини и оттам вече става целият този цикъл на... Да, значи има различни теории по въпроса. Другата теория по въпроса е, че съвременното създаване на сортове се гони определен критерий. Примерно, единия критерий е да няма много слама класа, т.е. растението да няма много стебло и класа да е разположен на ниска част, за да може комбайна да му е по-лесно и да съответно растението да прави повече зърно, а не да прави целулозата на стъблото. И всъщност при тая селекция на по-ниски пшеници, на времето всички тия растения са били доста по-високи, постепенно намалява височината на растението, за да е по-удобно на комбайна и така нататък. Те много неща са определени от техника. И тогава се променя структурата на самото зърно. Това е друга теория по въпроса. Те общо взето ни разказаха, че именно пак по селекцията, защото фуражните са високодобивни, да зърнатат, което означава, че... Нали? И оттам, примерно, тая твърдата пшеница, която е качествената,
Нискодобен. Тя е 450, да, максимум 500. Докато фуражната отива 700-800 кг на декар. И те и подава се на механизация. По-устойчиви са за болести и така. Mm-hmm. Нека обаче да влезем, защото зрителите трябва да използват на привилегията, че те познавам и че си в студиото, да разкажеш за качеството на пилешкото месо. Защо? Mm-hmm. Говорихме миналия път с теб и ти ми каза, че няма как пиле, което спи по 2 часа на денонощие, толкова му позволяват, което се тъпчи, ускорено се развива и завършва жизненния си цикъл за 20, да е качествена храна. Значи, разкажи. Индустриалното производство на пилешко е най-индустриализираното нещо в областта на животновъдството. След това идват прасетата. При пилетата зрителите със сигурност не знаят. Има 3 компании в света, които държат, грубо казано, семената на пилетата. Само 3 компании в света произвеждат абсолютно всички пилета в Европа и в Щатите, които са в магазините. Това са държателите на генетичния материал. Те държат родителските стада. След това по веригата някой получава пиленца от прародителските стада и всъщност в масовото е отглеждане на родители, примерно такива като Градос или като Лудогорско пиле. Те държат родителските стада и дават пиленца за отглеждане на различни фермери, които са техните поддоставчици. Съответно, целта на тези поддоставчици, реално на отглеждащия на пилето в магазина, което често го наричаме бройлер. Бройлер означава птица, която е запечена от бройл пека на английски. Тоест, всяко месодайно пиле е бройлер. Съответно, тези бройлери се гледат в едни затворени помещения, в които по регламент трябва да им се даде задължително 2 часа сън, т.е. максимума им сън е 2 часа. А през другото време са осветени, ги тъпчат. През другото време свети, да, и те се хранят. Те по принцип селекцията на тези 3 компании или може и да са 4, но 3 се сещам аз, които създават пилетата. Тяхната цел е да направят турбопиле, което е да е турбогладно, да е турбоготово да расте и да трупа килограми за нула време. Добре, но това е стрес. Той стрес се трансформира, значи, в качеството. Стреса на това пиле веднъж е това, че не спи. Втори път, че той е в постоянна конкуренция с околните, другите за крана. С другите. Най-вече това, което обаче не е добре за него, че той диша през цялото време един фекален прах от лайната, които са в това място и няма достъп до слънце. Тези помещения обикновено са затворени, те са с вентилатори, разбира се, за да циклят въздуха, но така или иначе това е силно патогенна обстановка за отглеждане на животни. И втори път, нали, това парче месо, което от грамовете на яйцето, които са според мен между 25 и 50, то прави килограми половина, два живо тегло за 28 дена до 33 дена. Жълтите пилета, които се минават за по-добри, те каква е разликата с... Разликата е, че се хранят с фураж, който им дава жълт цвят. Царевица, вероятно. Това, точно така, да. А какви са твоите пилета, които ти гледаш? Рекламата, изобщо Филип няма никаква нужда от реклама, защото продукцията му трябва да се запишеш да чакаш. Разликата на моите пилета и индустриалните пилета... А те основ... неговите пилета са като пилета едно време на село, нали? Не, те пак са бройлери. Аз гледам бройлери, ага. Само че тези бройлери са в едни оранжерии, които са с мрежи, не са нейлонови. И съответно там има въздух, чист въздух, защото се, нали, то си е на открито, но има рабицова мрежа, която ограничава от нашественици. Ядат си червейчета и нещата. Те си кълват, нали, те се местят всеки ден на нова трева, съответно пасат трева, т.е. ядат зеленчуци, а хлорофила е детокс, така, и то е много важен детокс за всеки организъм.
отделно, нали, роват и така изпълняват своята същност, нали, Салатин казва да чика, не съв да чик. Тоест, те роват, кълват и така. Държат нататък се като пилят, истински. Но най-вече, най-вече от гледна точка на здравословност, те имат достъп до слънце, което, знаеш, спът, това е витамин D. И спът толкова, колкото е тъмната част на денонощието. Което тоест, е нормалното. Да, това е. Аз си спомням на село, как, нали, в двора си беше на дядо, той, като станеше, нали, като паднеше слънцето, въртите се отварят, те сами си влизаха. Точно така, и... да. Има даже такива автоматични в момента, ако някой иска от нашите зрители да гледа 5-6 кокошки, има автоматични врати, които могат да се нагласят за отваряне, за сваряне. Добре, как стои въпроса, имаме още 3 минути с свинското месо, защото ето с това месо то няма оправие, защото те пилите не само, че бързо ги гледат, не само, че са стрес, ами понеже са големи масови конгрегации, риска от зарази расте и за да се стават и антибиотици. По принцип, колкото по-голям е един индустриален производител на животни, толкова по-рискован той от гледна точка на епидемия. Птичи грип сега убиват някакви феноменални, 1 милион или някакви такива невероятни количества. Точно така, това е между другото тежка тема. Защо е тежка, след като никой не му пука 1 милион пилета, умрели? Ами, не, тя е тежка тема, защото първо много колеги страдат в България. И другото нещо, че за мен е тежка, тъй като когато те страдат, Българското министерство на земеделие влушава изискванията и условията за гледане на птици на открито, защото удря тези, които са най-малко рисковите, заради това, заради тези, които са най-много рисковите. Въобще, българската политика е, за да пазим най-високо рисковите, трябва да оттрепим всичките най-полезни и най-безрискови. Дей жива и здрава, драги зрители, тази жена от Болярово миналата година, която не даде, бори се, за да не даде да убият животните. И ако си помните, едно стадо имаше, което тя просто се занети, кае няма. И най-накрая се окажа, че няма ни болести, ни чудо. И лошото е, че най-адекватният политически говорител в и оценител на тази ситуация беше Възраждане. Нито една от другите партии не взе отношение. Не е много така модерно или шик, не да се говори за земеделие или не мога да ги разбера. Да. Изцяло бягат от темата. И това е много жалко, защото селското стопанство не е само производителите на продукти. Това са и консуматорите. Тоест, те ощетяват всички консуматори на храни в България, като не обръщат внимание на земеделието. Знаеш ли каква е голямата трагедия? В началото на 90-те години имаше огромна криза. Помниш ли? Да. Когато нямаше храна и всичко. Да. Но все още връзката с селото не беше прекъсната. Да. И като не беше прекъсната, и малките деца знаеха, че имат дядо и баба, които можеха да им кажат какво е селския живот, да им кажат какво е животно, да, как се гледа. Защото това са много важни знания. Това е част от живота. Разбира. И второто, като закъса, пък от селото почне базовия лагер, който да снабдява. Не сме умирали от глад. Сега нещата са ужасни. Връзката е няма, никой нищо не гледа. Не само самите селени, аз в съседното ми село в Ново Делчево няма да забравя две възрастни жени, които си говорят пред супермаркета и викат, какво ще занимаваш да му правиш доматен сос, бе? Влизаш тук за 2 лева, знаеш какъв хубав доматен сос имаш. И всъщност... Не гледат животни, не гледат... Да. Голяма иллюзия, примерно, тук до нас, ние, понеже все пак селото ми все още ходим, но те останаха много малко хора, но ние гледаме домати, обаче не гледаме пилета. И там в цялата вилна зона никой не гледа животни. И това е, нали, ти имаш някаква близка връзка, защото домата на корене няма нищо общо, което е в... Да. С прасетата пак политиците, пак Министерството на земеделието направи всичко възможно частните стопани да нямат прасета. Да нямат тези 1, 2, 3 прасета, уж под прикритието на това, че представляват много голям риск. Тоест, отново базовия лагер на българина на селото е убит. Е разбит, точно така. И всъщност това е много голяма тема. Как
как се оценяват рисковете и какъв е механизма за анализ на рисковете. Защото те си измислят рисковете, Министерството на земеделието си измисля рисковете, измисля си ги. И след това се справя с тях. И след това се справя като използва ресурс, да, който иначе би могъл да отиде в много по-полезни неща. Точно така. И всъщност това, нашия натиск трябва да бъде всеки път да искаме от тях аргументацията, защо смятат, че този риск е такъв, какъвто те твърдят, че е. Много ти благодаря. Драги зрители, ние продължаваме след малко с другия ми гост, но тая тема и Филип няма да я оставим, защото това са фундаментални въпроси. Всичко може да допуснем, но лишим ли връзката на българина с истинската храна, а тя се прави на село, тя не се прави в градските жилища, много, много трудни на бъдеще ни чакат. Благодаря. Днес втория ми гост е Васко Чакъров, финансов консултант с много богат опит в работа с инвестиционни банки. Правил е много сделки, включително има специфичен опит за работа с руски бизнес и бизнесмени, а този опит сега ще се опитвам да използвам, за да разчетем темата с евентуалната продажба на Лукойл и в по-общ план маневрите, които са свързани с политическия аспект около тази тема с дерогацията и бъдещето на бургаската рафинерия. Добре дошъл, Васко, си говорим на ти, защото сме стари познати. И първият ми въпрос е, доколко при сегашното управление на Владимир Путин и в условията на война може изобщо да се твърди, че решенията, на които ние сме свидетели тук в България, изобщо се вземат от корпоративното ръководство на Лукойл, а не се контролират от както финансовите потоци, както и всичко друго от хора близки до Путин? Със сигурност Лукойл отдавна е зависим от руската държава, руското правителство по много линии. Не става просто даже за времето на войната, но още от началото на 2000-те години или даже от приватизацията, той има особена роля. Като на Лукойл, според някои оценки, които съм дори аз съм правил, са възложени функции извън преките функции по преработка на суров петрол, по продажба и така нататък. Не е тайна, че на времето имаше структура, която особена структура за продажби в България с привилегировани купувачи само от Лукойл, като всички от тях бяха, грубо казано, съмнителни фирми. Дали ще бъде на Shell Company? Да, за най-друго. Бяха 7 фирми в началото. Те сега са 3 в момента. Да, значи тази структура продължава. Като там се събираха някакви парични остатъци. Какво ставаше с тия пари не е ясно. Формално те не принадлежат на Лукойл, но просто той не прави услуга на други. То общо взето там е, историята е, че те са хандпикт, както се казва, селективно. Да. И отстъпките, дисконтите, които на едро се дават, са абсолютно на дискрецията на Лукойл. Нали? Няма някаква тръжна процедура, някаква конкуренция. Да, съвършено верно. Тази структура беше създадена, за да може, според мен, да бъдат отклонявани значителни средства за дейности, други дейности на руската държава в България, може би извън пределите на България. Точно така. Това е най-легитимен начин, по който вие, примерно, като имате отстъпка от $120 на тон, примерно, говоря условно, това е казано, пък пазара е 80, при който купуват всички други играчи, ето ви $40, които са веднага просто, може да и консумирате и каширате. Да, можем също да предположим, аз не съм специалист в областта на сигурността, че те разполагат с огромна информация за много неща, които стават в страната. Те са основен доставчик. Първо, основна част от държавния резерв се съхранява в техни складове. Държавен резерв и военновременен запаси. Второ, те са снабдяващ... При това не е само в страната. Не съм запознан доколко съхраняват запаси на други държави. Но те също снабдяват цялата система за национална сигурност, започвайки от българската армия, военно-въздушните сили, през полиция, през служби за сигурност и така нататък. Не се включително. Те даже имаха в един момент, може би до днес, бензиностанция на Лукойл вътре в техните съоръжения.
Това означава, че всяка една кола, която отива там, те имат достъп до нея. Дали ще бъде само колко литра зарежда или нещо друго, ние не знаем. Всички кораби, които минават в Бургаския залив, базата от среща, има безкрайно много неща. Това е да, структура, която има достъп до много, много, много информация за България. Целият този тръбопровод, който, с който разполага. Така че, да, търговската дейност е едно на ръка. Те оттам извличат печалби, които са чисто монополни печалби. И става въпрос не за последните 2 години, става въпрос за последните 24 години. Нали, тези монополни печалби не винаги се отчитат, или по-скоро въобще не се бяха отчитали като, като печалба и паричен поток в техните отчети. Има начини за изнасянето им. Ето основният начин беше, като и признаха тая надута инвестиция от 1,5 милиарда, защото тя може да се амортизира N на години. Нататък. Не съм съгласен. Инвестицията, доколкото бях оценил, 1,5 милиарда е около 1,8 милиарда. Да. Нали, тя е разпределена в няколко години, между 2013 и 2015. Нещо от този род. Сериозна модернизация. Да, тази инвестиция може би е завишена. Това, което да по международни други цени, реперни цени, ми казаха, че не е по-голяма от 1 милиард. 1 милиард е голяма сума, все пак и то не е, това не са лева, това е долари. Да, не мога да потвърдя, но бих казал, че тази схема е по-малкия проблем в случая. Да, какво е по-големия проблем? По-големия проблем е, ето, българска държава не забеляза, че тази рафинерия в продължение на 22 години не декларира печалба и не плаща данък печалба. И след като правителството назначено от Радев, мисля служебното, с финансов министър Асен Василев се договори с тях или държа малко по-твърд тон, те започнаха, казаха, че вече ще ли да плащат данъци, което е абсурдно, тъй като не може една търговска фирма да определя кога ще плаща данъци и кога не. Те винаги са резултативна величина. Те имат огромни натрупани загуби за минали периоди, които могат да прехвърлят за бъдеще. И тази инвестиция, за която говоря? Не само. Просто и трансфер прайсинга, от оперативната дейност. Да. Така че, да. Механизма за изнасяне печалби и за генериране на загуби тук трансферно ценообразуване, съвършено верно. Но по-големия проблем, както знаеш много добре, е, че те дълги години упорстваха да не инсталират своите измервателни уреди върху съоръжението. Точно така. Сега, това навежда на мисълта, че това има някаква нередност. Имаше един директор на дирекция Митници, Ваня Танов, който упорстваше тези уреди да бъдат инсталирани, взем лиценза. Ваня Танов почина. Скоро постижа. Да, почина по някаква причина. Не може да гадаем какво. Но след неговата смърт, почти веднага, наредбата беше променена по такъв начин, че единствено Лукойл от всички фирми, търгуващи, произвеждащи и търгуващи нефтопродукти в България, има достъп до акцизния склад. Не. За него беше направено изключение, за да не инсталира измервателни уреди на всички свои съоръжения. Което означава, че държавата измерва постъпващите и излизащите количества. Защото те трябва да се обмитяват, да. Но не навсякъде. Тоест има някакви, има, грубо казано, дупки в системата, през които не е ясно какво минава. И те имат оправдания. Непосилни разходи за инсталацията им. Непосилни разходи за фирма, която преработва между 40... И има около 7 милиарда оборот. Лева. Лева. Да. Тя ми миналата година е по-голям оборот, ама да речем, че се стабилизираме. Това нещо между 35 и 50 милиона барела преработва петрол годишно, но няма пари да се инсталират измервателни уреди. И при това тя преговаря с държавата дали трябва да ги инсталира, а не, което в други държави тя просто нямаше да никой да допусне такива. Да, Лукойл е изключително влиятелна сила в управлението на страната. Бих казал, в определени моменти вероятно е била и решаваща. Колкото и парадоксално да звучи. Но още от самата приватизация, която беше направена, начина по който тя така реализира политическата си свързаност с елита, беше, че в борда на Лукойл
Влезнаха представител на ДПС, тогава беше Лунал Лютви, представител на правителство на Иван Костов, който беше Вилхелм Краус, и още подобни представители на БСП. Тоест, тя постоянно имала. След това, по времето на тройната коалиция на правителство на НДСВ, също имаше абсолютно същата схема и тя никога не е представила. Да, всъщност, ако погледнем по-далеч, българската енергийна индустрия не е нищо повече от, така е замислена концептуално, още през 60-те, 70-те и 80-те години, като продължение на съветската и руската енергийна индустрия. Лукойл не прави изключение. Да, Лукойл не прави изключение. Това е даунстрим завод, формално в българска собственост, но изцяло снабдяваше се от Русия. Той беше оптимизиран да работи с руския там съветски бленд, сега който се казва Уралс. Като има малки складови съоръжения в България, разчита на бързо снабдяване и така нататък. Добре, да минем към нашите дни, защото това е история, която е интересна. Защо аз казах те попитах дали Кремъл определя ли корпоративното ръководство? Защо? Защото в разстояние на една година, значи от септември миналата година, 2022 година, до 24 октомври, двама от шефовете на управителния съвет, скоропостижно на Лукойл Москва, починаха. Да. Единия септември месец скочи от болничното прозореца на болничната си стая, след визита на кой? На Владимир Путин. Окей. Okay. А пък втория шеф на управителния съвет на Лукойл, който сега почина от инфаркт. Да. И кое е странно? Че всичко това се появява след съобщения в руските медии, те съм ги засегал с мнение на мои познати, че отношенията между Лукойл и Кремъл се изострят, защото ако си спомниш, в една седмица след началото на войната, ръководството на Лукойл направи една декларация, в която осъди войната и каза, че тя трябва да бъде прекратена. Да, мисля, че имаш нещо подобно. Има отдавна слухове в Русия. Аз дори по мое време, т.е. допреди 7-8 години, че Лукойл е цел за придобиване на Роснефт. Компанията, която е... точно така, създадена под егидата на Сечен. Или развита под егидата на Сечен. Само, че те не могат да го направят, защото по редица причини, и това не са връзките на Алекперов. Алекперов, разбира се, си има там своята тежест, но на тях им е по-удобно да имат нещо, което уж не е руското правителство, но се контролира от него. Това е и причината ние да не виждаме Лукойл като собственост на руската държава или на Роснефт. Но той има и друга причина. Ако тази сделка, която се твърди, че е направена след 24 октомври, т.е. пълния контрол върху финансовите потоци и решенията на Лукойл да са взети директно от генералите на Сечин, посочени и съгласувани с Путин, то тогава има много весома, както казва на руски, голяма причина, е важна причина, а това е, че в момента, в който се разкрие тези процеси зад кадър, Лукойл веднага ще бъде санкциониран и то. Да, точно това имам предвид. В момента той е формално отделно. Едно време руснаците тази схема използваха с Украина. Украина е изцяло под съветски контрол, само че имаше отделно място в ООН. Съвета за сигурност, да. Да, и когато... И Беларус, да. И когато дойде верети в Съвета за сигурност, но отделна държава, но тя е изцяло под контрола на Русия. Същото нещо става и с Лукойл. Но да, Лукойл действително за много неща, включително за непрекъсващата енергийна зависимост на България от Русия, зависи от Кремъл. Това е политика на Кремъл. Колкото повече зависимост, толкова по-добре за тях. А каква е разликата? Нещо, което е много интересно. Ето, примерно, Кремъл разреши на Лукойл да продаде рафинерията в Сицилия. Тоест, това не е актив, с който те не могат да се разделят. Подобен процес върви и в Румъния, но тук в България, ето, говори се за продажба. Само, че тая продажба е много такъв скрита картинка. Литанско, формалния собственик на рафинерията, отрича да има всякакъв такъв процес. Да. И това създава едно такова, защото, примерно, в Италия беше открит процес, структуриран. Имаше подаване на оферти, оценка на оферти и така нататък. Между другото, и за да кажа на нашите зрители,
че там на Лукойл изпробва схема, при която направи сделка с фронт, с специално създадена компания от Лукойл, за да формално уж да изглежда, че сменят собствеността, а да задържи правото да се върне в тази собственост през тази компания. Проблема на тази сделка е, че не можаха да намерят 1 милиард да платят. Платиха авансовата сума, но цялата сума на сделката не беше платена и сега в момента нещата са, се разпаднаха общо, защото ти пак сме на кота. А, говорим за Go Energy. Точно така. Аз не съм в течение до колко се е разпаднал. Схемата трябваше да платят, те платиха 250-300 милиона upfront, което беше, и трябваше да платят още 1 милиард. Той милиард не можах да го платят. Да, това... Това е, да, аз не съм следил много внимателно след първоначалното обявяване, но там цялата продажа стана под егидата на, на италианското правителство. Тя започна преди около година. Имаше администрация или специален надзор. Италианско правителство, румънско правителство. Но тук всеки момент, в който българското правителство прояви интерес или претенция да участва в този процес, веднага се... Да, просто и Италия, и Румъния са страни с определена институционална сила. България в последните 20 години, сега не говоря за последното правителство, но като цяло излъчва изцяло институционална слабост. Но италианската сделка, тази рафинерия, която е в Сиракуза и САБ, тя действително беше инициирана, продажата беше инициирана от правителството, имаше, мисля, знам за трима кандидати, всъщност двама, като най-добра изглеждаше офертата на Crossbridge Energy заедно с Vitol. Vitol трябваше да снабдява рафинерията с... Но Лукойл отказва тази. Да. Лукойл, той като че ли нямаше да откаже, но в последния момент, буквално на нас не изглеждаше като че ли това става за една нощ, се появи Go Energy, Green Oil Израел или нещо. Мисля, че така се казваше. Фонд, който е създаден от друга фирма за частни инвестиции. И те заедно също в консорциум с Трафигура, също голям търговец на енергия и на суровини, спечелиха с малко по-висока оферта, да, около 1,5 милиарда долара. За мен е новост. Не знаех, че сделката не се осъществила. Не, това е по информация от Дестина Ден. Да, получиха одобренията, но после четах, че всъщност спонсор, там имаше по някакво стечение обстоятелство, изпълнителният директор на Go Energy е господин с фамилно име Бобров, гражданин на Израел. Но това до някъде показва. Всъщност, моите сведения са именно, че това е разъзлила, както се казва, разгневило Крема, защото те не са си получили милиарда и пропадането на тази сделка е, нали, все пак милиард е доста много пари. Да. Е, там имаш, там освен Бобров, за когото аз никога не бях чувал, основно действащо лице е Бени Стайнмец, човек, който си е направил милиардите в търговия с метали, добити в Африка. Имаше доста скандали. Спомням се, в Нью-Йорка бях чел за него преди 10 години и не бяха особено ласкави словата за него, за сделките му в Африка, включително в Конго и на други места. Буквално хищнически сделки. Това са хора, открити за всевъзможни вид схеми. И да, затова и аз имах съмнение, че тази сделка в... Добре, Италия, да се върнем към нашите тук овни, както се казва на френски. Да. Какво от тези неща, примерно Румъния също, румънците, сега разликата основната, разбира се, че място на рафинерията в нашия пазар е огромно, той е монополно положение. Точно така. Не е същото в Румъния, не е същото в Италия. Това и дава изключителна сила. Освен това, разликата е много по-голяма. В италианската държава има механизми, които работят. Тежестта на Лукойл в нашия обществено-политически живот, лобистски потенциал е несравним просто. Порядък, нали, става порядък. Какво обаче правителство в този случай може да направи? Защото от една страна се твърди, че всеки път правителството, като се намеси, това е частен капитал, как и така нататък, и така нататък. От друга страна, пък очевидно текат процеси, в които политици, нали, казват, върви сделка. Еди какво си. Това не създава ли една несигурност, непредсказуемост, която е съзнателно мотивирана, за да откаже големите играчи? Защото големите играчи никога няма да влезнат в България. Всъщност ние имаме един печален
да речеме track record или запис исторически от отношение към големи компании. Помните се как изгонихме Шеврон. А това беше най-голямата петролна компания, която някога идвала. Тотал също в момента не са особено активни. И изобщо, как да кажа, ние нямаме кой знае каква голяма голям пиетет за така интерес ExxonMobil, Shell, другите и така нататък, обучаването за подозряните. И това породи пък от друга страна и спекулации, и слухове, че някой местен иска да се намеси в тая игра, което за мен е така доста смело съждение. Не, според мен хората, които биха се намесили в това, са достатъчно смели, вече са натрупали самочувствие, че те могат да направят всичко. Те парите ги имат, ама рафинерията е по-голяма. Мои контакти сред търговците на енергия преди години ми казаха, че взаимодействието им с тая група, която по слухове също иска да купи рафинерията в Бургас, е така... Започнали са като много добри отношения, но в последствие самочувствието на последните до толкова се е повишило. Преминало през покрива. Да, е станало като всъщност се е преминало в наглост и е станало трудно да се работи с тях. Сега... все пак те добиха доста голямо самочувствие с натрупания ресурс, КТБ, Viva.com и там. Това са огромни пари. Но не парите са само достатъчни. Аз това им обяснявам, че рафинерите има два типа рафинерии. Едните са независимите рафинерии. И другите са свързаните рафинерии, които са част от мрежа. Да. Така, България би била привлекателна за... Въпреки тази връзка, аз за това споменах връзката на българската енергийна индустрия на нефтопреработката с руската и съветската, защото е трудно някой да се намеси. То е така направено, че да бъде удобно за руските производители на суров нефт, но не и за западните. Но въпреки това би могла да има сделка при честни условия. Тия честни условия... Кой трябва да ги осигури? Е трудно. Очевидно държавата е отговорна. Отговорна. Не, държавата има всякакви ресурси. Не говорят, че особеността на некоалицията, в които има вътрешно противоборство и очевидно тая сделка, ако всеки един от членовете на коалицията тръгна да си търси собствения интерес и собствената версия, страхувайки се, че другия може да направи сделка, и тая липса на консолидация, тя обрича България на изключително голяма висока доза уязвимост. Да, точно така. Според мен в политически риск в България ще отблъсне много институционални риск, ще отблъсне истинските добри инвеститори. Не бих искал да ги наричам стратегически, защото това има даже негативна конотация в чисто професионалните среди. Но инвеститор, който е сериозен, преценява, че потенциалната печалба не е толкова голяма, докато риска е значителен. Включително репутационен риск в много случаи, че трябва да направи определени компромиси, да бъде да даде определени неща на местни играчи, за да може сделката да се осъществи. На тях това не им трябва. Аз съм обсъждал различни сделки в България с чуждестранни инвеститори и получавам общото учтив отговор в този смисъл. Да. Така че според мен, ако има сделка за рафинерията в Бургас, тя може да бъде нещо подобно на това, което видяхме в Италия. Разбира се, на повърхността ще бъде доста по... ще изглежда окей. Много сделки в България, които виждаме с уж западни инвеститори, изглеждат окей на повърхността. Да, като United Group. Да, United Group може би. Имаше, между другото, интересна статия. След като гледах интервюто на Цветан Василев, продаверих за United Group. Има интересни статии в сръбските медии. Аз също ги следа на времето и те направиха един брак по сметка с огромния фонд, американския KKR, за да си изперат, да си whitewashат имиджа. Да. И след това KKR като ги научи за какво ги използват и си измъкна жестоко, с много бърза скорост от всички сделки, в които играят. Да, тук няма да им се даде да привлекат KKR, но някой, който изглежда горе-долу добре. И той би бил купувач. Но възможно е сделка с Нефтохим да бъде не точно продажба, да бъде по-скоро по същество държане на склад. Докато е политически неудобно Лукойл да притежава рафинерия в България, тези да я поддържат, пък после кой знае, може Лукойл да се я придобие обратно. Знаеш ли кое е интересно развитие от последните буквално една седмица?
Днеска изтече информация, т.е. по-скоро вчера, че най-голямата рафинерия в Шотландия затваря. И забележи, тя се превръща в импортен терминал. И там проблема какъв е? Примерно, това е една от опасностите и за бургаската рафинерия. Ако ние затворим достъпа на руски нефт, който все пак в този момент, или заради дисконта, или заради други условия, той е най-евтиния на пазара в Черноморе, в акваторията на Черноморе. А в момента Лукойл е сключила сделка с рафинерията на Сокар в Турция Стар за 1,5 милиарда и обемите руски нефт, които се изнасят в Турция, са рекордни равнища. И в един момент съвсем спокойно те могат да превърнат нашата рафинерия в импортен терминал. Тоест, горивата в Турция, понеже отчитат тези отстъпки, са винаги по-конкурентоспособни. Самата санкционна политика на Европейската комисия е недовършена, защото тя тези неща не ги третира и затова от Саудитска Арабия, от Турция, от Египет, от Индия, навсякъде, нали, влиза горива. И рафинериите в Европейския съюз, нали, са така зорлим, така са принудени да затварят. Рафинационният бизнес е доста волатилен. Той зависи чисто икономически от така наречения крак спред, който е волатилен. Беше 5-10 долара на барел. По-миналата година достигна 15, 20, 25, 30 и нагоре. 37? Добре, стигна. Така че в определен момент е доста изгоден. Сега на Лукойл, очевидно в бургаската рафинерия му тикат големи амортизации заради инвестицията, която е направена. Няма особен икономически смисъл да бъде затворена. Може да бъде спряна за известен период от време. Но това няма да попречи на Лукойл да вкарва горива. Бургската държава, между другото, има лостове да спре това нещо. Кой е най-важният лост? Мисля, че имаше право на вето върху решение да се спре преработката, да се намали сериозно или да се спре което преработката. Което означава, че те трябва да има веднага паралелен източник на суровина, за да може да работи процесинг. В смисъл някой друг да работи, да преработва. Сега в този закон, който беше прият преди 2 или 3 години за администриране на дейностите, свързани с нефтопреработка и търговия с нефтопродукти, има механизъм, по който държавата може също, както в Италия, да наложи време на администрация. Добре, ти как мислиш, че нещата са какво ще стане? Ще вземе ли държавата, може ли да вземе рафинерията под оперативен контрол, ще се наложи ли? Или ще вървим така с битки между политически сили и Лукойл ще си остане? Според мен втория вариант. Лукойл може да приеме някаква мимикрия, като дойде нова реинкарнация на GOI Energy. Но едва ли ще... Това е последното нещо, което те искат да продадат. Първо, това е най-добрата рафинерия на Лукойл. И най-стратегически актив, който определя политиката на Русия в Балканите. Точно така. И освен това има допълнителна... Всъщност не знам кое е първично, но те изкарват абсолютно огромни печалби от тази рафинерия, чрез възможно неплащане на акциз, чрез неплащане на данък печалба и така нататък, чрез неотчитане на количества. Рафинерията сама по себе си е добра. Това е икономическия смисъл, има и друг смисъл, че могат чрез нея да управляват България, поне да са го правили в последните 20 години. Не, Лукойл, Крема го управлява. Точно така. И освен това да отделят едни огромни суми, които отиват по различни канали, както в българската политика, така предполагаме и извън България. И в неправителствения сектор, и в медиите. Добре, много се ти благодаря, Васко. Ще продължим този разговор и се надявам, че ще бъде интересен и за нашите зрители. Ние продължаваме с това. Това беше всичко за днес. Да напомням, че алтернативата е възможна само благодарение на вашата подкрепа в различен аспект. Още веднъж ви призовавам да подкрепяте не само с дарение, но като споделяте съдържанията, като участвате активно в нашите предавания. Това мога да ви гарантирам, че е началото на една поредица от аналитични предавания, тъй като ситуацията в България е изключително бременна, с напрежение, с разместване на слоевете. Поради тая причина следете предаванията ни следващата седмица и последващата. Има много, което да научите. До понеделник, когато на моето място ще бъде Снежана Иванова.